Здравейте на всички, аз съм NoTanks. Добре дошли в 11-ти епизод на Death Stranding Машини. Продължаваме напред нашето приключение в света на тази мега скандална игрица. Мисля да вземем едно душче. То май може... Чай да видим как. Да. Мога да става много бързо. Това предполагам, мога да става бързо. Не искам да гледам задника на сам. Това сигурно също може да става бързо. Това сигурно също мога да става бързо. Майко, я да видим сега най-бързото сране в историята. И аз се ри като маняче. Така. И аз сега да видим. Също това е било изпикаване. Чакай сега едно елегантно изакване. Ама искам нещата да са много сериозни, бе самче. Искам да дропнеш най-голямата бомба. Така. Сега знаете ли какво мисля да фърля едно око на weapon рака? Виждате ли, че тук имаме празни места за още оръжия машини? Това най-вероятно значи, че ние ще подуваме. Бебина как е? Дайте да имаме бебето. Нали също, че загубихме връзка с него? Connected, чуваме му пулса. Добре. Искам да видя на костюма. Само на костюм искам да видя нещо. И се понасяме по различните мисии, различните лудници, които ни предстоят. Change color scheme. Yeah. Какви варианти имаме? Аз мисля, че на костюма. Ма нищо да и на шапката става. Какви шапки имаме? Бате е някаква червена шапка. Така е някаква супер странна. Дайте такова ще. Revert Original Core и го конфирмаме. А цайсите? Имаме някакви... О, ние и лещите мога да сме ние. Е така. Ой, някакви златни ли, бе, бате? Те ще са като очилата на назиства, бе. И с такава шапка аз съм като някакъв клоун, бе, бате. Добре, айде да видим как ще изглеждаме така. Аз си без това нито ги носа, нито ги такова. Абсурдът е пълен. Добре, сега между другото, аз тук си възползвам от възможностите, докато... Я да видим. Вижте, те ни изглеждат, те ни се променят. Бате, очилата всъщност май не са на Зиса, са някакви доста топ. Така, тия като ги пиеме, цак. О, мага, вижте колко бързо ги пиеме. Ни се увеличава стамината. Можеме още веднъж. И сега сме фул. Само да не претупа нещо сам. И сега вече, мисля, че мога да излезнем от тук, да видим какви неща ни предстоят, защото си имаме камион. Бебето работи, ние работим, всички работят. Машини, добре дошли тук при мен. За мен е огромно удоволствие. Оу! Че сте избрали моя канал. Желая ви приятно гледане, всичко най-хубаво. Don't be shy. Лиза. Just like we used to. Жутото за момент си замислих дали пък... Фрат... То се е надрал. Дали Фрат Жал не мога да е майка на бебето, но явно Лиза е майката на бебето. Sorry. Did I wake you up? Се е надрал и пада, и танцува. Добре, има оправдание за надирането. А тя е нещо болна, майка ми, защото всеки път... За майката на бебето, да, защото в момента влизам в ролята на бебето. Нищо не мога да видим. Не мога да видим някакви физиономии. Не е ясно какъв е случая, но сигурно с времето ще разберем. Добре, тука ми е... Я гледай колко работи. Аз имам на някакви хора, някакви неща съм взел. Аз съм мега маняк, бе, брат. Така, сега вече мога да приемем някакви от... Аз па някакви отстъпки. Някакви поръчки, всъщност. Ние имаме някакво lost cargo. Чакай, бе. Ми
Ние разтоварваме лудници. Так сега ще ми дадат ли 200 лева? Каргото интерест, баба ти Елена, някаква антика, някакви фотографски албуми. И трето какво е? Гащи. Malikai Gaming, бас. Доставихме пратката на някакъв маняк. Окей. Така, дай вземем специално за мене. Фимаме. Sam, a lot of clients are requesting you by name. Защото не знаят, господин Гащ. Така. There are others that you can take or leave at your discretion. It goes without saying though that it's in everyone's best interest for you to do as much as you can. Джойстик, че няма ток. And more work means more rewards. Тук да си прекарам кабелите. More work means more rewards. Харесва ми. Добре, имаме едно надалече, едно наблизко. Уоу, това има даже таймли. А това е някаква фреш пица, маняк. Доставяме пицон. Добре. Айде. А можем ли да ги вземем и трите? Цък. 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 Road Reconstruction. We've prepped a prototype bot for transport. Now you'll need to take it to the distro center south of Lake Knot City. If these autonomous delivery bots prove reliable, they could revolutionize our supplies distribution network. A lot's riding on this. So be careful out there. Че тук съм тази микрофон, че мога така цък-цък. Добре. О! Трябва ли ни... Трябва ли ни мотор? Да си фабрикетнем. Такова не ни трябва, но... Може би... Чакай. Не. Ще си направим един мотор. Не знам каква е разликата между това, но той е някакъв long range. И е по-скъп. Съвсем малко. Ооо. Виж ти как мога да ги сменяме, бе. Добре, а за тоя гън... How many do you require? Не. Няма ли патрони, бат? Ще са разделени. Ааа! Имаме златни крака, бат! Ние знаете ли, че тези златните неща май ги имаме заради Collector's Edition? Па чай си направим и едни златни крака. Всъщност, то сега не направим мотора само. Добре, това е мграден. А всъщност, нека го слоеме в гараж. Сторвей, защото ние сега си имаме камион. Ма да знам, че си имам мотор. Така. Това е нещо, което трябва да занесеме. Make sure you carry pizzas properly at all times. If you do something stupid, like turn it on its side, you'll ruin it. Добре, я... Това не трябва да го обръщаме дори. Смятай, маняк. Добре, само нещо, което ме притеснява. Какви сте работи? Не мога, добре. А това не мога ли да го откажем? Какви сте работи, бе? Не мога ли да ги мъкнем на... Добре, защо не ми дава да... А, даде ни, бе. Ние сега сме се натварили супер много неща, но ние сега ще ги прехвърлим на това. Само ми стана ясно, аз това се загледах в преди момент.
Това беше някаква пица. Която е... Така. Чакай се. Фомо се на мене си. Е, тия неща, примерно, ги пренасяме на това. Също може би. Чакайте, че аз пак тръгне да го казвам и спрях. Това ми е пицца. Тая пицца ще я носиме. Това са прототайп нещата. Тия неща... О, тия са ще ги... Ей, тия металс. Чакай бе, бате, какво направих? И добре, айде... Не, дайте си върнем и си разтоварим нещата. Исках това, което тръгна да казвам. Е, че пицата е 5 кг, братле. Аз като един човек, който обича да си хапва, веднага ми направи впечатление. Каква е тази пица 5 кг, ма няк, няма ли за нас нещо да хапнем? А тия not carried керамикс, мисля да ги... се скаро. Аха, може някаква част, но не всичко. Добре, тия метали, можем ли да ги слоеме? Не. Не можем. Добре, еми така остава. Тия неща остават. Ни път толкова неща. Сега носиме малко. А тук има още металс. Бате, тук е фул с някакви работи. Искам да ресайкълна някакви неща, които мъкна. Това... Това е май. Ресайкъл. Не бе, трябва всичко да е ченджер. Не си направихме между другото. Това май също мога да го скипваме. Днеска сме по скипванията. Добре, рециклирахме всичко. Между другото, май имаме и някакви други ордърс. Но всъщност, чакайте, ние имаме време за тази пица, брат. Thank you for your contribution. Чакай, аз... Така, и аз сега да натоваря, да разградиме всичко. Извиняйте, малко приготовления трябват. Ама няма как. Така, ай са. Първото нещо, което трябва да направим е да доставим пицата. Така че пускаме картата и правим карта за пицата. Тя тук ли беше? Е, тук сме за пицата. А то ми дава някакво друго, бе, маняк. Я, ордърс. Е, това беше, бе. Това искам да ми е... Само не искам да е cancelled order. Това ми е топ дестинацията. А! Що е мога? Ааа, защото и аз нося много работи. Оф, бати, ние не мога да тръгнем от тук. Не, това е на тръка. Carry, don't back. Добре, дай да ги... Офлоудни ми тия неща. Той изобщо... Той изобщо така дали ще стане? Аз съм сигурен, че така ще стане. Нима иска скомага на пълната. Добре, дайте да махнем... Ще офлоуднем... Кое е по-важно реално? Керамикс или... Или металс? Дайте да офлоуднем едно такова. Е така. Така ще стане? Бате, не можем, бе. Ще му оттръгнал тук. Еми още керамики да офлоуднем. Yes! Бата, да тръгваме тук, че сме се разфърк. После се върмиш и ги вземем тия неща. О, ние сме назад.
Я гледай, там сме ставили работа. Добре, бе, явно това не е толкова голямо, колкото се надявахме. Те, чакай се. Трябва насам да уходим, маняк. Removal markers. И тръгваме на тука, че няма време. Може да излезнем изобщо. Маля, по тази повърхност не е, трябва да излезем от вратата. А по тази повърхност тия каманяци, дали ще сме окей също? Пускам турбо това. Само да не се изпущим. Малко ми притесня как ще стане. Looks like they're coming up on that auto paver. Get it going and you'll have yourself a road in no time flat. Бате, ще се оправим с това, обаче имаме пица, която трябва да доставим. Така че молбата ми е малко да почакаш, ако е възможно. Това се движи доста добре. Ние обаче движиме ли се в правилната посока? Не съвсем. Добре, махаме всички маркери, правиме нови маркери. За да може да стане работа. Тук ще минем по моста. Често казано си мислих, че ще е много трудно придвижването по тия камъни. С това нещо, но също сме топ. Аз даже им чуш, че летиме. Че дори не го докосваме това. Добре, явно аз се движа в грешната посока. Добре, така и така сме спрели. Взимай го това. Виждаш се обратно. Как се фърли, бат? Ние тук филм на Том Круз не снимаме. Оп, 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 едни път. Трябва так, скалатор, но ще качим рад стопа. А водата? Ау, шит. Не! Трябва да заобиколим от тук. Абе, бате, нали не трябваше да обръщаме пицата? Почвам малко да се притеснявам за това нещо. Дали ще успеем да го изпълним. Каргото ни е изчезнало. Защото сме прекалено. Losing cargo. Обаче пристигам тук, бате, доставам пица, разбираш ли? Мисъл, пицата е любов. Според мен е много важно. Според мен е много важно да го заредиме на къде това човек. Няма ви. Пица, бате. Добре ли е пицата? Искам да ми кажеш на вкус как е, маняк. Delivering cargo. Delivery complete. Displaying performance evaluation. Yeah. Urgent. Какво беше нещо? За 4 минути се ме доставил, бате. Ето как ги доставам пицца. Ще стана пицджия. Цък, цък, цък. Thank you for your continued support. Good work. Къде те фалим едно коса на терена тука? Тук ли имаме генератор? Дали можем да се доближим до това? Може би можем. И после... Тук ли трябва да дойдем? Road construction. Аз оставих купища... Материал. Добре, дайте да се... Да се пробваме да се докараме до тук. Е там горе.
Не, не, дай да блъскаш, ме. Не, дай да блъскаш. Като сме в някакво такова енергийно поле, ни изписа по-рано, че ни се харчи батерията. Бат, това е много яко камиончето. Сега отиваме да го чарджнеме. Тук на хълма. Това ще му стопи лагерите и да напуснем турбото. Ние дали ще... Ние дали ще мога да влезнем в чардж обсега? Подай малко ток! Не, бати. Бате, къде са? Как са го построили това? Чай да видим. Чай да следим. Какъв е тоя генератор, бе, бате? Какъв е тоя генератор тука, бе? Ма някаква не е сериозна, бе. Няма да мога да го използваме тоя генератор. Леле, това беше кофти. Направихме жилото да чувате бебето. Така и в смисъл и аз го чувам, не се чува от джойстика. Абе чак сега забелязвам, че това му прави някаква... Биби лук с хеп. Е, това е. Това не е таргета, майка. А между другото, аз сега замислих. Чай, къде са ми... А, тия са ми сложените. А тия златните така и не ги построихме, а? Трябва да ги направим, да си носим златните. Ако дадем турбо... О! Дали не го зареждам, бат? Стой, стой, стой! Добре, чарджахме го малко. То тука по надолнището би трябва да се зарежда, нали електрически? Чарджахме го малко. И аз сега да настроиме картата. Махаме всичките маркери. И идваме тука, бати. Давай, напред и нагоре. Добре, виж колко място има сега. Как мога ми кажа, че е пълно? И да не мога да си взема уния работа. Ние между другото, като се движиме... Тук чувствам, подушвам пребиване някакво. Искате ли скок да направим? Правим скок тук. Нема какво да ни спре, бате! Летиме! Малко маневри. Замисли се това дали се чупи. Не изглежда като нещо да се изчупи. Но това, което иска да кажа, че реално ние движейки с това, изобщо, аз и без това не събирам кристали. Много. Ами, движайки се по това съвсем няма да ги събирам. Тук има разни разхвърляни работи. Това до някаква степен ме успокоява, тъй като нали аз си изоставих на това. Е, точно пуснахме турбината. Дай, но... Кефи ме как се напълва. Обаче и ако се харчи ток. Значи не пристигаме. Сега ще чарджаме тук. Чай да видим тук какво се изисква. О, то си пише какво трябва да носим. О, брат, аз носа на оралите. Даже е тук има метали на земята. Я да видим. Така, я да видим със структур меню. Вот това не е структур менюто.
Какво стана, бе? Какъв е тоя карго менеджмент? Искам... Structure Man. А, дега. A highway used to run through there back in the day. The first expedition team left behind a paver, but to finish the job, you'll need more than that. The calm? You don't have the materials for the paver on you. Okay then, head back to Lake Knot City and grab what you need. Or if you're feeling resourceful, you could try scavenging for supplies with your cargo scanner. Cargo scanner? Чай, са, какво ми трябва? О, ма те не подозират дори. Той не знае аз колко нося в това. Добре, трябва да ни чеки, са, какво ни трябва? Не бе, чекай. Ма не бе, ето, нали трябва да металс? Ад материалс, а така. А такива кристали трябва ли? Трябва. Колко трябва? 30. Ще дам 31 бати, защото съм... Добре, то не мога да дадам. Защото съм... Ще кажа, защото съм над нещата. А тия метали? Също тук има някаква мистерия, бати. Тук ми се появяват, гледай, те ми се появяват. И аз си давам кери и после си ги добавям. И така по-малко, по-малко ли ги правим нещата? Нищо си рекал. А, глупости, аз правя едно и също нещо, брат, най-слабе. Дай да си вземем сега. Чай да вземем от мотора, аз не видях точно колко. Също сето колко ми. Трябва ми... Добре, добре, чакай. Тук имам 100 метали, сега ще вземем. Open cargo menu. Така, ще вземем на богато, бате, вземем 300 керамика. Ще ми стане тежко малко и взимаме 400 метали в ръка. В дясната ръка. Аренджваме нещата и излизаме. Тим да строя. Леко сега, само да не паднеш. Добре, бе. Това в момента не мога да взема много тежи. Леко, маняко, сетихте, че ще падаш. Няма да падаш никъде. Така, ребилдваме тука. Керамикс. Имаме дори повече, отколкото трябва. Трябват ми 10. Добре. И ми сега ще взема още 10 метал. Добре, че съм с камиона, бати. Аз съм Бойко Борисов, бати. Те спират пътища. Цак. Последно се закачих на гърба. Леко, леко, маняче, леко. Моля ти се. Елегантериус, тук строим на пътища. Но ми интереса какво ще стане сега. Така... А какво се случва с като добавяме повече? You have contributed more materials than... Така, точно това ми беше въпрос. Will be lost. Айде. Добре, другия път ще знам, че трябва да доставим точно колкото трябва. И без това е фул на всяка с тия материали. Или поне в скоро впечатление съм снял. Ей, чакай, мене камиона ми е тук, бе. Добре, бе. То ми скрива камиона. Много елегантно, бе, баденце. Добре, добре, добре. Тук дигнахме точки 64. Great job, Sam. That road is a sight to behold. Виж как се... This is only the beginning. Creating a transport network that spans the continent is key to our future. That's why it's important that you utilize any and every paver you come across to rebuild our highways and byways. Imagine how much easier your work would be if you could drive from coast to coast. Чак, чак, трябва да го заредим. Я да видя картата.
Тук имаме ли? Нямаме. Това какво е? Auto Paver. Бата, един генератор няма тук. Ми аз имено PCC. Е, онлайн генератор. Дайте да направим едно генераторче тук. Тук с 3 магистрали, генератори, бата. Само искам като дойдат избори да не го забравяте това нещо. Така. И аз сега да видим. Какво ще построим тук? Няма да е мост със сигурност. Опа. А ви забелязвате ли, че ние строиме в момента левел 1 генератор? Това ще има някакви топкек генератори. Искам тук, са всички, които минат от тук, да имам 6000 лайка на генератора. Я докато се строи това нещо, аз да видя къде трябва да отидем. Мулко. По пъто може ли? Вижте, то... Това жълтото е пътя, нали? То може би е построено там, ние ще трябва да го допостроиме. Доста готино. Няма да крие. Добре. И ми давай по пъто. Цак. Цак. Там на генератора зареждаме. Не съм сигурен този път дали е построен. Actually. Но сега ще разберем. И трябва да има някакъде off-road, distribution center. Знаете ли какво би било добре? Един елегантен сейф. Къде трит, бе, бата? Аз тук строя пътища, то ми вика, че има трит. Кой ме напада, бе, бе? Я пълни тук двигателя. Пълни батерията на това бебе. Айде, и сега до генератор левел 2 ще съм на турбо. Тук мога ме нападе? Кой ще ме нападне тук, бе? И тук мога да направим шорткати, реално. Ама дай си караме по пъти, бе, бе, не си изтриме тия работа. Оп! Тук на генераторчето. Сипи малко ток, бе. Това е левел 3. Ние може да го апгрейднеме от левел 2 на левел 3 да го направим срещу 100 керамики и 2000 лева. Ще тук има... Знаете ли, аз почвам да събирам пратки вече. Вече почвам да се осмисля. Сам, да не счупиме крак. Моля ли се качиме после тук? Добре, може. Почвам вече да обръщам сериозно внимание на загубените неща. Тук има 400 метала, братленка. A road you rebuild was used by someone else. Ма много ясно е, ползвате ми пътища, тази кам. Значи, няма нужда ми благодарите. Като дойде момент само за избори, тогава ще се чуем. Я да го метнем това, защото не ми се носят 400 метала в мене. Ами го пусни тук, не? А така... Значи ще свикнем с тия метали и тия работи и ще парпориме на всека. Его е тоя... Дето имахме повече... Жълт са нямаме PCC. Може би ще е хубаво да... Да си вземем едно PCC. Жълт също... Виждам тук още генератор. Ма ние като сме в зоната, то не ни хаби ток. Какво става? Да не ви бити тук зона, бе. Я малко ток, фърли. Бате, много ме кефи с тия пътища. Някакви мостове, я как са? Доста прилично. Дай ме на турбинката. Абе, това сигурно с мотора. Сигурно ще летя.
Между другото, една машинка беше поснала в групата някакво скандално падане от някакви заледени снежни места. Почвам да осъзнавам, че скоро явно и ние ще се насочим на... Да, вече не ни зарежда тока. Бати, чай само да не паднем тук от мост. Тук свършва това. Значи сигурно тук ще трябва да строим още. Ма няма проблем да ме някак. Е, тук идваме и донасяме. Ууу, тук иска много обаче. И много ни трябват от тия кристалите. Може би те първо ще избиваме BT-та, но... Абе, ние как ще минем тук с камиона, бе? Special Techniques. Я чакайте само да пробвам, защото малко ме притеснява цялата работа. Но това моля се качиме, примерно. Изглежда невъзможно, нали? А добре, а ако се остава камиона... Аз съм много близко. Ако се остава камиона, нали никой няма да ми го вземе? Защото те знаят ли, че това е моят камион? Искам да видя само пратките, които нося в мене. А, тук трябва да докараме 30 кг прототайп бот. Добре, аз какво имам в мене? Добре, на камиона имам само материали. Ето ги тук прототайп. Те па са на 3 по 10. Чукче. Добре, тук да се имаме, може ли или сме пак в някаква застрашена зона? Браво, бе. Еми сай да ми вземат. Гащите мога да си върна сейва. Така, мога да си пуснем краката принципно. Значи тук определено си заслужава да построим някакви пътища. Цак. Далече ли сме на живота? Не, май не сме далече. Ган-ган-ган. Ган-ган-ган. Я огледай сам припкабати като някакви момиченци. Като антилопа. Опа. Чакай. Леко е, момче. Ама god damn, верно, успокой се малко, виждам, че не си издържал. Я да се оглеждаме ни хубаво за такива работи. 8 грама кристали само ли? Слабо. Я засили малко тази предня. И там долу ли трябва да имаме много красиво? Чакай само. Аз не съм ползвал още тия. О, вижте, там има някаква пратка. Между другото, ние май можеш от някъде. Я да видим сега. Чакай. Тук са ни само хилове, милове. Това може би трябва да... Трябва да еквипнеме... Я да видим. Какво имаме? Гранати... Не, ние не носиме. Да, аз не съм взел в мене такова. Добре. Мислях да пробваме някакви алпинистки схеми. Ба, ти представиш ли се с 100 кила? Така да се наведеш. То кръст ще приключи там тогава. В момента, в който се наведеш. Ще ти се прекърши кръста. Я, тук има някаква машина. Ела. Сега ще му го доставя, бе. От коя страна пристига? Я засили малко тези кръчка. О, тук нещо е. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear.
Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Вече ме детектват. Decontaminating suit. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Welcome, маняк. Доколкото разбирам, от скоро ще имаме някакви лудници. Но за тази цел май трябва да свикнем много добре с всичко. Може би трябва да построим още някакви неща. Вие сещате ли се там като отидох на... Да, маняк, аз съм. Там където тихме в оня кратер, имаше огромно количество материали. Аз дали не мога дори с някакво друго, с някакво по-голямо. Мале, паднахме един път, че сме им направили по 5% демидж, бата, не е малко. Цак, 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 цак. Уу! Мастер хендлер. Добре. You can now make strand contracts with other players. Какво? You can now make cooperation requests in order to ask other players to contribute materials. Добре. То се видел, че ще спорим някакъв. Аз даже съм си. Great handler. Aim higher and you may soon be recognized as a mover. Значи, delivery volume grade 20. You can now carry more cargo. Бачица ставам, мога да нося. Абе, ние сме... 11 часа ли сме играли вече, бе? Но бе, аз сме под законки на тази гелица. Айде, бе. Бате, много ми интересна тази игрица. А... Сега ще ви кажа, докато правим тук магиите. Аз съм много впечатлен от всичко, което се случва и това, че действието в някакви моменти се развива по-бавно, изобщо не ме притеснява. Попаднах, защото има много негативни постове и така нататък впечатления на хора в интернета, на които аз не обръщам внимание, защото е важно на тебе какво те кефи и така нататък. Но в PlayStation България имаше един пост на един пич, буквално свински дълг. Сега едно е написал книга пич. О, това си цял странт. И беше описал супер много такива позитивни впечатления относно играта и че за него е не просто добра игра, ми направо шедьовър. Уу, левел 2 ботоши. Айде. New interview that acquired drones and the singularity. Кажи ми, че тук имаме някакви генератори. And there it is. I'll start prepping for the test. You sit tight and wait for HQ to ring. Питенство е... А, ние донесохме също с... Какво донесохме? Much obliged, Sam. А, delivery bot донесохме. Now the bots can enter the final phase of testing. I designed them myself, you know. My hope is that they'll lighten the load a little bit. Unlike human porters, if one goes down, it won't cause a void out. Before the Death Stranding, scientists used to fret over the singularity. The possibility that someone might create an AI smarter than any human. But it never happened. Machines don't cause void outs. They can't die. They don't have beaches. No matter how far they come, machines will never understand death like we do. And because of that, they'll never truly surpass us. Get on the delivery terminal. I'll walk you through how to use the bots. And don't worry, I'll keep an eye on things from over here. Добре, какво сега ще правим с тия ботове? Стандарт бот... These anonymous delivery bots are designed to process some orders for... Simple, run-of-the-mill orders only. Take a look at what's available. Cargo transported by a bot is liable to get a little roughed up if the road's poor. On the flip side, a bot traveling on a well-maintained road is more likely to deliver cargo in better shape. Aha. Also faster, in case it wasn't obvious. Keep that in mind when sending them out. Точно ще как? Това ми е вратката на мене да ми доставят някакви ботове нещата. Реално, значи ние нали ще вземаме бонус за това, но ако построим път, по който да минат, те ще хем ще доставят по-бързо, хем по-сигурно.
Чо са аз го аксепвам за бота ли? Какъв е случая? То даже се пее. Доста откачено. Now we wait for the delivery bot to reach its destination. А дали ще му стигне ток? As of today, there's just one. But if the test succeeds, we'll move ahead with mass production. Then you'll be able to dispatch them yourself. Oh, seems I misspoke. We managed to slap together another delivery bot for fuel testing. You can decide how to use this one. Добре. Sorry, baby's fussing again. Thanks, Sam. We'll talk later. Good work, Sam. These autonomous delivery bots will benefit everyone, from folks in cities and way stations to preppers out in the back of beyond. But you must be exhausted. Why not take a break? I bet your BB could probably use one too. О, аз мога тук ли да си почина? Enter the private room. Go on. Аз тук бих си направил това тогава. Златните крака. Как се учи? А тук дори не трябваше ние да го направим. В смисъл, някаква автоматичност стана. Малко се притеснявам за мотора ни, но... А не мотора ни, ами камиона ни. Дори не знам как да го нарека точно. Какъв този звук? Ръцете му са по-остаряли като на тази, на Fragile. А що се чуваш някаква вода тече? Някакъв дъжд ли бъде? Какво остава тука, бе? Сам маняче, не мислиш, че не е удобно така. Все пак това е дама, това е онова. Не дай така, ма. Мръснико. А тя що си взима душ в нашата баня? Само това мога ли да попитам? Друго си е ли лавата ми шапка и златните ми очила? Може би ще ни каже нещо. А тя директно излиза от банята под душ. You were sleeping when I dropped by. Thanks for the shower. Right. Look, I gotta ask. I've been hearing things about you. She's in bed with terrorists. Don't trust her. She's just another dumbass Higgs fucked over. She's a goddamn hero, that woman. Чували сме наистина различни неща за нея. Tell me, Sam. What does America mean to you? Way my dad made it sound. We were something special. The glue that held it all together. More than a nation. A symbol of freedom and hope. We could bring it all back. If we kept on making deliveries and connecting people. He was sure of it. I was a wreck after he died. That's when Higgs made his pitch. Together, we can run packages from sea to shining sea. Back then, he had a monopoly west of here. We both stood to gain a lot from a partnership. Business was pretty good at first. But then, a year ago, when those fanatics started stirring up trouble, fuckers hijacked our system.
Somehow, they got a hold of our security passes and used them to sneak into cities. And just like that, we're delivering guns and bombs instead of medicine, and I didn't even know. We were just cogs in a terrorist machine. Higgs was behind it all. And on top of that, he got his hands on an old-school nuke that I ended up carrying right into Middle Knot City. Old-school nuclear? You're telling me then? Yeah. It was me. Тя е взривила тази атомна бомба там. I blew it up. Could have been different if I wasn't so fucking blind. So I did everything in my power to stop South Knot City from getting destroyed. I tried to get the nuke out of the city. But Higgs was one step ahead. He took his pound of flesh and then some. Some wounds. They don't heal. Whatever time I've got left, the rain took. So there you have it. Everything's true. Except for all the lies. I don't give a damn about bridges or putting America back together. But I'm not about to let Higgs and some terrorists take my father's legacy and shit all over it. That's why I came to you. А ние сме тук с No Thanks Army, за да подуеме. I'll be there for you, Sam. Цак. All you have to do is call. Добре, добре, добре. Машина, мисля, че е перфектен момент да сложим край на този епизод на Death Stranding. Лудницата е пълна направо. Other players are pleased with you. Имам някакви лайкове ли, бате? Много се развиваме. Капа 1, 2, 3. Ама лайкнете и вие видеото, ако сте си изкепили да имам още лайкове. Но да, беше много приятно. Следващия епизод продължаваме още Death Stranding. Надявам се, че сте забавлявали. За мен е огромно удоволствие, машини. Се видим скоро. Чао, чао от мен. Всичко най-хубаво.